Йо-йо, хора. Какво правите? За този епизод няма да имам тъмнела. Наистина. Иначе тъмнела го правя за 5 минути. По-точно 3 часа. Ама... Абе, важен е контента, плейлиста. Are you going to some theater? Оп. Благодаря. Мисля, че има много малко мисии в Twist. Тука. Girl the way. She's great. Препратката към втората мисия. This is great. Просто карай, скоростта сама ще си дойде при тебе. Той ви го казвам за втори път, но трябва да знаете. Блъсканията са задължителни просто. Няма човек, който да е правил състезание да не се блъснал поне един път. Ако сте правили състезания без да се блъсните, или сте хакер, или сте гаден кък, който си мрази живота и иска вече да отиде на горното небе, обаче знае, че ще отиде долу и се страхува. Има букучета по екрана, дето вие не ги виждате. Това е проблема. Не, шегувам се. Ех, откъде тя го взех. Така. С Богом, моя любов. Така е мисията. Не, че той правим. Всъщност да, наистина, с Богом, моя любов, защото... Бъфълт. А той направо ще му направя аркио, ако ме питате. Но това е игра с гангстери и още такви грозни нещинки, които... Оп, ко стана моето момче? Опа! Не знам моето момче. Който знае преките пътища си ги знае. Ти ще млъкнеш ли?
Видял са хора, не на вас. Тук пълно нещо фъска, като не видял се едно като момичен си от втори клас. Тук няма смисъл по черния път да минем. А така хора, наложи ми се да спра записа за малко. Добре, ще си играта си има паузичка. Това е много изобретателно. Само ти ще кажа. Ох. Много изобретателно. Да, точно там да има звездичка. Вие не сте я видели, ама беше до позиция. То е ясно какъв е превода, ама все пак. И с Токио Дрифт накрая. Музика. Сега хора знам чак до къде ще трябва да ходя, така че... Да, ей така. Да, е там. Ами някъде там беше мисийката. Отивам да сменя дефолт. Farewell, my love. Goodbye. Peace out. Ще ти вдигна, ма на разпети Петър. Плащам карта. Плащам с карта. Майка ти е бедна. Какво прави селски полицай с неговата кола в града? Аз просто за да мина по главната улица. Тога ме разпипи Петър. Чай малко. Ще трябва да сляза на долната улица. Сега като се кача, ще трябва после да сляза. Синьо и червено ванче. Бушче. Който както иска си да си го казва. Сега пак жълто. Ай сега едно зелено.
Добре ли съм? Добре съм. Колата експлодира ли? Не експлодира. Чето. Вече те си имам. Горка каква задача. Дразнима, че колите издават един и същи звук. Това е нещо недопустимо. Ще за друг път да си знам до знака. Are you going to San Fierro? No. Just no, в смисъл. Какво питаш? Не мога ли в момента да напиша чийт код? Не, защото съм от мобилно устройство. Да, в момента трябва да унищожим това пасище. Дори не знам дали превода е пасище, наистина. Извинявай, GTA, ама каква е логиката? Каква е логиката наистина? Не, то няма логика. Я 5 ще ми стигнат ли? Assholes. Right-wing assholes. I don't feel too good. It's a crying shame, ain't it? No. I mean, I think I'm gonna black out. Fight the ocean and you will drown, brother. Carl, man, we'll take the mothership and get our shit out of here. Go get it fired up. I'll finish burning and I'll follow you. Вот. We got a chopper on our... Нокаут. Ще кажа, че бъфалото ми седи си още там, ама не. What you pull over for? You better drive. I haven't driven in 15 years. You was doing all right? Yeah. Then the fear hit me. Now I'm rolling a number to calm the waves. Shit! I better call Caesar. Hey Caesar, no time to Хора, за красотка. I'll meet you in Kilo at that garage I won at the races. Holla at y'all later. Хора, не се притесняйте, ще мини мисийки от... What's with all aluminum foil, man? Protection from mind control, dude. Mind control? Induction of images, sound or emotion using microwave radiation. Do you know how many government satellites are watching? Ще мина мисийки от втория град. 23. Do you know how Просто many според ми си са много тъпи. No, I don't. 23. По-точно от първата.
втората по-файн. Ама третата, каква яка мисийка. Браво си, Джей, не си за цигарите. Уважавам. Защо го каза, бе? Ах, муха, ах, ах. Окей, мистер Сан Фиеро. А? Ара going to San Fierro. Аз мисля колко пъти съм минал Венеция от толкова години. Сега гледа 65 плюс годишен човек. Така да, моквам. Хора, извинявам се, ако аудиото ти играта е много силно, съжалявам, някой да направя. Но си цветя в косата си. Чакайте да променя едно нещо. Спокойно, и аз виждам същото, хора. Сега не е ли с една идея по-добре? Сега дори изглежда като от компютъра, смисъл. Почти по същия начин изглежда. Само дето графиката не е толкова гладка и хубава. Полярни мечки. Полярни мечки и литър водка. Че ти си на по-тежко от белия, кафевия и кристали господар. Реал сериус. Оттам пъта. Яка количка. Майк. Сега че изгледа. Не мисля, че е една работа. Мисля, че във всеки град мисиите са направени по такъв начин, че да те разведат из града. И ако някой каже, всъщност в първия град първата мисия не е да те разведе из града, а то е всъщност да избягаш от балас. Нали пак минаш през улици, които да се каже, че не знаеш, защото не са ти отворени на картата. Тогава каква е разликата? Някакво бушчи, I don't care. Do you know what a subdermal neurophone is? A what? Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark. Exactly. О, не, господин полицай. Извинявам се, хора. О, не. Сега ще се запознаем с най-ужасния персонаж. Все още не. Сега отиваме да видим полицейското. Не. Ужасните хора не са Дуейн и Джетро. Те са дори пичове. Ама сега ще ви покажа на ужасния персонаж.
Горе има калашник, между другото. Look, what's going on, True? Who was in dude? Don't go there. Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. Ох, сентинелчето. The last 45 years was because snake-headed aliens from Той е зад камерата. Не буква. Good. Keep it Не, зад иконката на камерката. Но съм минал тая мисия. И ще мина и третата мисия, дето е... Всъщност не знам третата мисия. Carl, Zero. Карл. What's up? Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics. Actually, I'm the only man to speak to. Grade A tip-top genius. That's me. You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro. I'll do that. Това е наистина пистолет, между другото. Ти е за артигъла. Okay, we hear. Как обърнах колата на 75 градуса, няма потечи. Аз съм магиос. Няма и респект. Но си гаден, бе. Но си гадна. Обади се на 555. Нямам телефон. Имам да, ама... Чай малко, защото и сега става тъмно. Да го набича. А така. Защото да виждате, наистина, ужасно е. Fantastic, you hit. Фантастично, удари ме. Вау! Паркирах ли? Паркирах. Be honest, I ain't got a license. Hey, I gotta calm down. You enjoying your day? Head to a 10 downtown. Suspect last seen on foot.
Така да е. Опа. Въздушна атака. Много забавно, нали, хора? Хора, я се разсме... Много забавно, нали? Много интересно. Перфектно. Не, спирам та. Слагам ти спирачков. И който откъде е. Знаеш какво? Минай. Минай. Я, добре. Само едни очила ми трябваха. Чакай. С президентската кола. Сега видях на кръста, че гаража е под пътя. Само да ви кажа, колеги, и това бе, че само да ви кажа за... Ама вземете и преберете ми колата, син ми е. Да, нищо, че е зелен. Аре бе! И гледат ма като отровени. Да ви се не види племето. Аз съм статуя. Не съм който идеи, аз съм статуя. I'm a stone. Чух се дали да цапна един на колата. Фат, да цапна един. 5 дена по-късно. Аре, минай, брат, няма никакви коли. Ти реши да излизаш, като почна да няма коли. Браво е, genius. То си genius, определено ви казвам, хора. То си е big brain. Къде е таймера, между другото? Ако няма таймер, аз съм съгласен. И сега, хора, вижте, изсилвам се, колкото се мога да е, естествено по-бързо. Изсилвам се. Скачам. Бум! Меджик! Как стана тази работа? Определено е меджик. 2 минути и половина. Добре. Да се опази от всичко. Защото имам време.
Червения султан. Това ми харесва. Султан, да, знаех се. Значи, сега ще извадя една от тия коли и ще я паркираме и тука. За да ни изчезне. И сега ти няма да го скипвам. Опа! Опа! You know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron. Shut up! Find anything back there? Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here. Опа! Never seen. How could it be? Hello, Nancy. Опа! Не знам, моето момче. Опа! Защо? Оп, сайк! Няма да мина тези мисийки. Малко са, ама няма. Yeah, what? Досадница, просто паркирвам коле. Ой, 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 аре, махай се от тука. Грозен. Туска го правиш на улицата, е. Реня да питам. Hey, I'm Katie. You wanna go Yeah, out call me, sometime? baby. Ей! What wonderful drive. Съм дойден назад, защото има една рампичка. И отиваме към мисията, хора, обещавам ви. Ма ще трябва да го направя втори път. Обаче как направих батлфлип буквално? Не батлфлип, карфлип. Your mama must be proud of you. Не знам ти как се водиш за перфектен стън, ама карай. Тук също не могат да правят едно нещо. О, не, следващия епизод ще ми бъде много мъчителен. Добре, когато не се е да спалнала. Ще отида да я пребоядисам. Защото не ми харесва този цвят. Пак плюс стои до тази мисия, дето ще отключа специалния тунинг. Господин полицай, натам няма път.
Това е. Кой ти е? За таква с императорска кола, това е... Аз така това по-става. По-става по-чил, по-приятно. Абе, всъщност ще мога да мина още няколко мисийки, не само още една. Декос... Да, разбрахте ма. Да, отивам с пистолет. Съвсем нормално. Да, това е съвсем нормално. Гледаш човек с RPG на обекта ти и не нещо. Make me hurt. Got a gun in your face, huh? Welcome to America, asshole. All right. I'll kick your... Now will you be quiet? Ха-ха. Не. Брат, ще ти кажа нещо и ще обиди. Гледай този как дрифти! Читър! Аре, обърни се, бе! What you gonna do now, huh? You cool now, huh? Ой! О, не. Много е тъп този. Уважавам колко е тъп. В смисъл... What's wrong, buddy? Oh, nothing. Кой ме стреля, бе? Точно. You want this to get ugly? You got a fucking problem with me? Let's see what you can do, man. Let's whoop you, asshole. Ow! At least give me my toolbox! Hey, what you saying? Who got issues now, bitch? Опа, чакай, защото щях аз да съм да се погребя. Е, това е най-яката кола, бе. Хора, ще стигна до тука. Тука съм, хора. Просто ми се наложи. И то с пъти един път няма подгони полицията. Защо тогас? Оле, вие вижте къде е паднал този. You shouldn't have done that. I'm gonna mess you up.
Айде да спиш, бе. You know what? Бабаш! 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 Избягах. Да, така работи телепортацията, да. Ако сте се чудили как работи телепортацията и така. Бетоновоз или стена. О, не, опит за снимка. Така беше БГ превода, ако не се лъжа. Още трябва да взема нещо бързичко. Опа. Okay, I hope not. Same, it's a cooker. Тук аудиото нещо се бъгва, между другото. Не знам дали само аз го чувам, ама аудиото изведнъж се усилва, намаля. Аз дори не го бутам, в смисъл. Дори пръстите не са ми до него, в смисъл. Добре. Карай. Нямам проблем. Но, да. Чай малко. Добре. Знам откъде минавам, така че окей. Брат, не ме ли виждаш? Аз не го виждам, ама. А той мене? Що аз трябва да ви пусна да се грижа за тях, а? Защо? Хора, този път ще минаваме по влаковите релси. Ще да кажа по влаковите леоли. Буквално той ще да кажа. Заради вас, сега вместо да си почивам и да папам, сега заради вас снимам клипчета. И това е.
Абе хора, таман докато нямаме какво да правим, цъкнете копченцето, едно хубаво правоъгълно копченци. На него пише subscribe или абониране. Цъкнете го и цъкнете на камбанката и цъкнете всички. Готово. Готово. Буквално 5 секундов урок ви дадох. Как да подкрепите най-якия ютубър. Накратко мене. Защото аз един ден ще се издигна. Ще докажа на хората, които смятаха, че гейминга не става вече в България. Ще го изстрелям на майната му. И тогава всеки ще почне да играе гейминг. Казвам ви, хора. Един ден този ден ще дойде. По-спокойно е, влак! Само с мога да карам бясно. Аз един път, между другото, хора на компютърната версия, значи сидя си и беше скочено. Влизам във влака и силам се едно хубаво. Има един рязък завой, не си спомням точно къде беше, но има един мега надясно завой, спомням си, че е надясно. И силвам се оттам. Опа. Щях да си изтърва телефон за пореден път, между другото. И силвам се и буквално влака изкача извън релсите. И си викам, опа, всяко правя. Между другото, не знаех, че може да караш влака като мисия, в смисъл. Това е яко. Маля, за малко щях да сгазя, бе. Майонс. Абе, защо тук, бе? Checkpoint safe. Yes! Joe Pine. Ох, майко. Много ма кефи, че са запазили смисъл, че е червена колата с червени седалки. Защото така беше. И на неговото състезание в града. И се радвам, че са запазили този детайл. Защото е як. Задължително ли да е с тая кола? Не може ли да бъде с мотор? Ако е с мотор, гледай къде или с сабрето. Сабрето. Добре, извинявам се, ще спра да пея. Нещо, че е по-добре да слушате мен, отколкото мога ли от тук да мина? За да отида на долната улица, не на тази. Я. Така. Успешно слизане. Как я ударих? Как я ударих? В смисъл, някой видя ли къде я ударих изобщо? Сега разбрах. Благодаря ти, игра, че ми даде толкова ясен символ. В смисъл. Няма нужда. Ама, благодаря. Поне отпреде, щом е добре, само щом бронята пада. Пак по-добре от нищо. Нещо да кажеш най-сетне.
Само аз говоря, аз тук направо нямам гласче вече. Моя прекрасен меден глас. То няма. То са много смешен. You got a ladies' car there, Okay, boy. man, do me a favor. Get out of here. Get out of my face. Извинявай, но аз съм шефа тук. Аз решавам. Значи първо то с нашия най-добър приятел Наркоманчо. Его. Его нашия най-добър приятел Наркоманчо. Right. You shermhead. This bitch. Давай, викай Сиджей, викай. Right. Little bitch. Давай, викай Сиджей, спокойно. Той няма да чуе. Той има глух на ухото. This guy take himself real serious. That's T-Bone Mendez. What now? Is that it? Hey, who's the gringo? I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization. How many of these clowns are there? I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating. Who is the gringo? Не знам. That was some heavy shit. We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh? Coolio, we got what we came for anyway. Все пак имам безкрайни такова за снимане. Hey, I'm just a street criminal. What can I say? Но, макеф, значи крада нещо от полицията, нямат проблем. Крада колело, не. Крада колело, няма проблем. Крада моторчи, няма проблем. Ама разбирам се пак, колелото е дъно подле с подземие. Мотора е свръх същество. Разбирам, да, разбирам. Аз карам колело на ночи движение, не съм го правил и не бих. Изглежда много банално. Този път колелото падна върху мен. I don't believe in no handsome prince.
Central. Айде, отиваме на училище. Ама, за коле. The original hood, motherfucker. Orange Grove. Аре, чао хора, лайк, сабскрайб и се абонирайте, защото иначе ще се случи от миналия епизод.